Последната придобивка, която има вкъщи, е турманиевата възглавница с загряване. Кептън, кажи сега ти как приоткри възглавничката. Аз от няколко години съм тук верен фен на New Life и не пропускам нито ден да не дойда. Защото установих, че се съхраних духа най-напред. И се чувствам много добре. Откровенно за възглавничката трябва да ви кажа, че първо установих, че спа добре с нея, защото има доста безсънни нощи. Ставам въртя се, отварям хладилника, хапвам по нещо на всеки случай и пак лягам, пак няма да спя. И сега като вземах възглавницата, забелязах, че повъртя се и лягам и заспивам. Викам, това нещо е много добре за мен. И не се разделям с нея сега. Другото нещо, което е, имах по-рано шийни, прешени проблеми, само като се извъртя главата наляво и надясно, пръщи, пука. Сега обаче редовно спа на нея, на възглавничката, и нещо изчезна. И другото нещо, подобри се оросяването, защото по-рано тук на второто сърце, като дойда, се взема стола да се държа, да не стане някой фал. Сега установих, че мога и без стол да правя тук упражнение на второто сърце, което също е един много сполучлив уред за оросяването и въобще, аз понеже имам полиневропатия, няма го той вече, което беше изцърпане на крайниците, това мравучкане по ставите. И благодаря на New Life, това е едно прекрасно място, човек да се съхрани и да ида с удоволствие. Ти за второ сърце имаше добър резултат с кръвната захар. Кръвната захар тук един ден идвам пак, аз се следя, ама имам тук друг способ, такъв от практиката. И винаги мога да преценя долу плюс-минус с проценти, но дойдох тук и директор ми предложи дай да направим един експеримент. Измерихме тук с уреда, беше 7,8. Качих се на второто сърце и като слязах, беше 6,4. Значи, за 0 време, деца каза, за 12 минути, свали драстично високата кръвна захар. Да, благодаря. За ставите сега, последното ти откритие, да ми споделиш. Ставите също, понеже имаме среден килим, също тазобедните стави имах доста проблеми. И като почна да спа на този среден килим, намаляха болките. После тук на леглото също използвам протектора, ако слагам тук върху тазобедрената става и изчаквам докато така почно търпимо да се може да се търпи нагряването и сменям на другата става, също ефектът е положителен. И сега последната новост, да лекуваш ставите с възглавничка. Сега последната новост, тази възглавничка, която е демонтирана тук по последния способ тук от New Life, може да я сложиш и на плексита на рамената, на корема, на колената и е много удобна, защото просто тя пасва по местото, където е сложена. А иначе, когато е монтирана, е по-трудно. Да, когато е с донапречето, е добра за разтягане на шийния отдел и въобще на целия кръвначен стол. А сега при положение просто покира по самото тяло, където е сложиш, направо идеално нещо. Залепва. Залепва, да. Благодаря ти. С най-добри пожелания, желая крепко здраве на New Life. И ние ти благодарим и ти желаем да ти се връща стократно. На мацките